Поздрави на Яшар. Много интересна инициатива. Поздравяваме го от студиото на 120 минути. Колега! А след това видео нямаше как да не поканя и известен актьор, и режисьор, и Глика Трифонова, и Христо Гърбов са в студиото. Добре сте дошли. Какво ще кажете за този персонаж? Много е симпатичен. Той е ваш колега, разбира се. Той прави телевизия. С камерата в колата си спокойно може да направи тотално документално кино. Абсолютно. Мисля си, че историята на новия филм на Стефан Командар е филм, който отива в Кан тази година. Изцяло се състояват в кола на един шофьор на такси. Това е правено и друг път, както самия Яшар каза. Но е много силно. Много е силно, защото е единство на мястото. И клиентите са му истински. Като се замислиш, истински клиенти ходят, разкарват ги, говори езици. Говорим на чужди езици. Така че може и да попаднеш на него, Христо, да се качиш. Може, но той е по-скоро колега към ваш колега. Да, колкото мой колега. Не, аз мислих, че някакви образи играе и се преправя, ама... Не, абсолютно автентичен и реален. Така че е по-скоро в вашата сфера, да. Гледахте ли с нощи Евровизия? Вълнувахте ли се? Не, бяхме на едно много красиво друго събитие, музиканско. Теодоси Спасов и Владко Стефановски имаха един концерт близо до Мелник. Гледахме първото интервю на Кристиан, което много ме впечатли. Забележително момче, наистина. Забележително с таланта си. С професионализма си, зрял професионализъм, наистина всички го повтарят. Вълнението му, че не беше на първо място, беше нещо, което е хубаво да запомним. Даже имаше изречение, ако на вас, казаха му, че много хора пишат, много хора го харесват, голяма е възбудата в интернет. Той каза, ако сте доволни от второ място, окей. Той беше съсипан, че не е. Очаквам след малко. Второто му интервю вече след снощи и първо на българска земя го очакваме след малко в 120 минути. Кажете ми за вашия нов проект, Асансьор за пациенти. Интересно звучи. Може ли малко от сюжет? Няма да го издаваме целия. Би могло, но той наистина не е точно сюжетен филм. Става въпрос за един професионален работен ден на един психиатър, който работи в болница. Вие ли сте този психиатър, господин? Да, точно така. Благодаря. Играе главна роля в филм на Иглика Трифонова. Мечта отдавна. Слава Богу, осъществи се. И е малко като срещите на Яшар с различни хора през деня. Непредвидени срещи, от които обаче остават някакви съществени контакти между хората. Това е сюжета. Я 30 секунди от него, преди да продължим. Добре. Гледаме. 30 секунди от Асансьор. Колко време ви трябваше да узре идеята да направите този общ проект заедно? Ами, той е този проект, Теглика най-добре може да каже, е доста отдавна написан, подготвен, но просто сега му дойде времето да го осъществим, да го реализираме. Да, текстът е писан преди повече от 10 години. Тогава някак си комисията, която беше в Националния филмов център, стори се много странен. Аз не отричам, че филма е странен. Даже, може би, е шантъв. Но ето, дойде му момента. Той е от една серия нискобюджетни филми, които, слава Богу, пуснаха. Правени са останалите филми предимно от млади хора. И това е много добре за българското кино. И взе наградата на София Филм Фест на публиката, да го подчертаем това. Това и мене ме изненада. Да, всички сме смайли. Един много важен въпрос.
Няма защо да сте смаяни. Сюжет изглежда изключително интересно. И кога тръгва по кината? Септември. Септември. Го пускате на есен. За да избягам от баналния въпрос, как се режисираш, как го режисираш, Христо, в живота? Това са ми питали, но е много интересно, пъти, като сте в една гилдия. Ти като режисьор, когато той играе в твой филм, как се отнасяш? По-взискателна ли си? Как се държиш? Честно казано, е трудно. За мен е трудно. Ужасно трудно. Аз не случайно не го снимам във всеки мой филм. Първо, защото аз изповядвам, истински вярвам в това, че кастинга в киното е хиперважен и че тази роля трябва да бъде за специален актьор. Не става просто дали той е добър или лош. Просто аз трябва да вярвам, че ще направи добре именно този образ и затова винаги предлагам на Ицо неща, които вярвам, че ще му лепнат, че ще бъдат много добри за него. Иначе аз много го харесвам като актьор. Той отдавна много малко прави драматични неща, предимно в комедията се изявява. А той е много добър драматичен актьор. Той е от малцината актьори, които могат с еднаква лекота да прави и смешно, и тъжно. И това е прелесно. Но като работа на терен е сложно. Целият екип, хората вече са свикнали да очакват от него смешки, започват да се смеят, когато той се появи преди да е казал каквото и да било. В случая не биваше да е така. Но това прави ведра атмосферата. А твоята гледна точка, Христо? Как се работи с режисьора, съпруга? Ами, работи се много добре, но в същото време има едно напрежение, защото все пак аз, когато работиш с Иглик, когато работиш с близък човек, стараеш се максимум да дадеш от себе си. Често ми напират някакви лигавоти, актьорски такива, нали, някакви по... Да си направим... Обаче не минават, така ли разбирам? Не минават. Така че, но основното напрежение е да не се изложиш нещо и да не си във форма случайно, за да не можеш да направиш това, което иска Иглика. Но специално в този филм, който сега е Асансьор за пациенти, беше много, много... Аз много харесвам сценария. Харесвам го и преди, харесвам го и сега. И страшно много исках да играя в тази, да участвам в тази роля. Трудното в тази роля беше да играя рутиниран с опит психолог. Да. Аз не съм психолог, но пък имам рутина от актьорството. И тя ми помогна и сценария много на Иглика. Въобще всичките сценарии на Иглика са така написани, че актьорът просто трябва само да си научи текста и да потъне в него. Един друг въпрос. Винаги ми е било много интересно семейните хора, които са в една и съща професия и им се налага понякога да работят заедно. Когато свърши един снимачен ден и се приберете в къщи, какво си говорите? Тогава идва тежкото. По време на работа, както знаем, не винаги е розово, не винаги се получава. Или ако се е получило, понякога може да се е получило много трудно, след трудности. И ти по никакъв начин, като свършиш снимачния ден, не можеш да отрежеш и да кажеш, тук беше и сега се връщаме вкъщи. Ние сме свикнали вкъщи да бъде щаба и за двамата, да бъде света и светих и мястото, в което се зареждаме. А като работим заедно, много често има рискове да се прибереме. И това продължава естествено и вечерта. И не може да се преодолее лесно. И мен е така. Винаги си страхувам от тези моменти, но пък си струва. Да, освен това има разлика, когато си актьор в театъра, на сцената, ти веднага усещаш от хората, които са долу, веднага имаш пряк контакт с тях. Докато си актьор в киното, не е така. Ти си изцяло зависим от режисьора, дали те харесва какво си направил сега, защото това се заснема, отива след това на монтаж и режисьор е единственият човек, който може да разбере дали е достигнато до някаква степен и пак дори като го заснемеш, не можеш изцяло да си дадеш сметка. Аз специално искам да кажа две думи, много е важно. Струва ми се за този филм е хиперважно да се каже. Актьорите бяха изключителни. Ние работихме в режим на импровизация. Христо е много добър импровизатор. Ние но нищо не импровизирах. Но, да, но направи един текст, дума по дума, текст от сценария, който изглежда като нещо, което се ражда в момента, което е много трудна задача.
Позволихме си едни рискове. Те имат едни арии, аз ги наричам, защото не са точно монолози. Всеки от участниците има такава ария. И ги направихме в реални кадри с реална дължина. Никой от тези кадри не е пипан. Добре. Аз също искам да кажа нещо много важно за цялата ситуация. Иглика, като и гледам филмите, винаги много убедително стоят всички актьори. Друго, когато аз не участвам там. Но в случая, в този филм, Асоциация за пациенти, аз се почувствах различен човек. За първ път се гледам и се успокоих. Защото винаги като актьор се напрягаш, това си могъл да изиграеш онова, нали? Човек не се гледа спокойно. Но тук, по филма на Иглика, аз просто се почувствах различен човек. Ще ви гледаме и ние накрая. Един личен въпрос отново. Какво ще правите лятото? С това прекрасно същество ли ще го прекарате? Погледни към видеостената. Ето я. Оле, майко. Насам. Оле, майко, да, толкова искаме да бъдем с нея цяло лято. Как се казва? Познай. Познай. Кажете как се казва. Христина. Христина. Е, да ви е живи и здрава. Колко е? Тук е вече е на 10 месеца, тук е на 6. 10 към 11 месец тече. Да ви е живи и здрава. Мерси. Как е с нея? Какво е чувството? Като е? Неописуемо, невероятно. Просто едно ново същество се появява и ти го обичаш без всякакви резерви. И то расте. Пожелаваме го на всеки. Да. Да. Да ви е живи и здрава. Поздрави на семейството. Успех на филма. Беше много приятно, че ни бяхте на гости. А сега, дами и господи,